Добре. Ще продължим нашите размишлени. Останете на апостол пада към Римните, глава 1, от 8 стих до 7 стих. Най-напред благодаря на моя Бог чрез Исуса Христа за всички, дето за вашата вяра се говори по целия свят. Понеже Бог, комуто служи с духът си, в благовестването на Сина Му ми е свидетел, че непрестанно ви споменавам в молитвите си, молещ се винаги да нося с Божията воля благоуспея най-после сега да дойда при вас. Защото копне да ви видим, за да ви предам някоя духовна дарба за вашето утвърждаване, т.е. за да се утеши между вас заедно с вас чрез общата вяра, която е и ваша и моя. И желая, брате, да знаете, че много пъти се канех да дойда при вас, за да имам някои плоти между вас, както между другите народи, но до сега съм бил възпиран. Имам длъжност и към гърци, и към варвари, към учени и към неучени. И така, колкото зависи от мене, готов съм да проповядвам благовестието и на вас, които сте в Рим. Защото не се срамувам от благовестието Христово, понеже е Божия сила за спасение на всеки го, който вярва. Първам на юдеинът, а после и на язичника. Защото в него се открива правдата, която е от Бога. Чрез вяра към вяра, както е писано праведния, чрез вяра ще живее. Амин. Поща нас небесен, сърдечно сме ти благодарни, че ни даваш възможност да се събираме в името на Твоя възлюбен син, да се получаваме от Твоето слово. Ние ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти, че ти ни си дал словото да се получаваме от него. Молим да се ръководи нашите размишления чрез Святи Дух, разкриване истините на Твоето Слово, да можем да разбираме това, което ни казваш чрез Словото си и да го прилагаме в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И ти очакваш от нас, а и ние желаем това, като Твои синове и дъщери, да вършим Твоята воля в нашия живот, за да се прославиш чрез живота на всеки един от нас, да може нашия живот да бъде едно живо свидетелство за това чудно спасение, което ти си ни да подарил и си го извършил и си го изработил на Голгофската кръст чрез Твоят възлюбен син, който ни възлюби и предаде себе си за нас, провля кръвта си за нашите грехове престъпени, а възкръсна за нашето оправдание, възнес се в слава и църквото вечни векове. И ни ти благодарим в Неговото име и се молим, Отче Благе, да благослови всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Молим ти се да ни съхраняваш със Святи Дух, да ни водиш в този път, да ни разкриваш онова, което трябва да вършим в нашия живот, да ни даваш мъдростта и силата да го извършваме в нашия живот, да нашия живот да бъде едно живо свидетелство за Твоята благодат, за Твоята милост, за Твоето спасение. Благослови домовете, които сме представили. Молим ти се за всеки един дом по-отделно. Ти знаеш неговите нужди, проблемите. Пред тебе всичко открито. Но и изискваме Твоя благословение в името на Твоя възлюбен син. Той ни е казал, каквото искате в мое име ще ви бъде. Ние вярваме в Твоето слово, ние вярваме в Твоите обещания. Ти извършваш всичко това, което си казал в словото си. И затова ти сега молим, Отче Благи, в името на Господ Исус Христос, благослови домовете ни според Твоята благост и според Твоята милост. Благослови всеки един от нас по-отделно, благослови според Твоята благодат всеки един дом, за да се прославяш в живота ни. Благодарим Ти всичко, слава на името Ти. Амин. Седнете. Най-напред благодаря на моя Бог чрез Исус Христос за всички вас. Апостолът благодари за вярата в Ерус, в Рим.
И от тук трябва да се научим и ние да благодарим за вярващите. Че Бог е призвал и че ние имаме общо. Благодаря на Бога за вас, казвам. За какво благодарим? За те, че те стоят твърдо във вярата. Защото за вашата вяра се говори в целия свят. Значи всички, които са отръвали в Рим и са пътни, и са излизали от него и са обикали, всички се свидетелствували, че там има вярващи хора. Въпреки всичко. Вярващи в Ерусалим, в Рим, вярващи в Кесаревия дом, вярващи в най-богатите, най-издигнатите. Имало е в Кесаревия дом пак вярващи. Така че в двора на Нерон и там имало вярващи. И за това се говори, казва, за вас вяра се говори по целия свят. И апостолът благодари за това. И ние трябва да се учим да благодарим за вярващите, където да се намират. Защо? Защото вярата е обща. Вашата вяра се говори, но тази вяра благодаря комуто служи с духа си и с благовестването на сина му. И той ми следва, че непрестанно ви споменава в молитвите си. Не само се благодари на Бога, а и се моли за тях. Значи трябва да се учим и ние като апостол да се молим за вярващите, да могат да устояват. В това време Сатана цари по всяка начин да съсипва домовете на вярващите. И това е една молитва, която винаги трябва да имаме в себе си към, за домовете на вярващите. Да устояват на тези изпитания, да устояват на тези съблазни, особено домове, които има младежи, са подложени на тези съблазни. И апостол каза, споменавам в молитвите си, молиш се винаги за вас. Винаги се молим за сед. Въздавам благодарение на мой Бог. И апостолът говори във всички свои послания, които пише не само на Рим, и, и на Коринтската църква, и на Филипяните, и в Колосените, и в Солунците, навсякъде винаги споменава, че благодари на Бога за тях и се моли за тях. Това е урокът, който ни дава апостол Павел, че ние трябва да благодарим на Бога, че има вяра, че не сме сами ние. И да се молим да устояват в този свят. Защото навсякъде има вярващи. Има една история. Тя е 7 тома на един, той е класик Латорет, тя е на английски. Там казва за един роб в дома на Кесар по време на Нерон. Имал Евангелието от Матей. Се го носил винаги с него, да не се изгуби, но понеже е писано на кожа, отдолу под обдрехите Евангелието на Матей по времето на Нерон. И ние виждаме тук, че тук, когато апостол Павел е в Рим затворен, защото той желая да отиде в Рим, и там пише няколко послания от Рим, той пише посланието към филипяните и накрая казва: поздравяват ви всичките свети, а особено тие, които са от Кесаревия дом. Значи при Нерон е имало вярващи в неговия дом. Въпреки всичко. Защото апостол... Особено. Особено. Значи особено за някои високи. Това е особено, вика тези от Кесаревия. Специално съобщава, че там има. От Кесаревия дом има вярващи. И той изпраща именно това послание на филипяните от Рим и ги поздравява и от вярващите в Рим, но и тези, които се намират и в Кесаревия дом. Така че Бог си има вярващи навсякъде, но и ние като сме вярващи, трябва да поддържаме това общение. Не можем, но можем да благодарим на тях. Може да не сме заедно,
както сме тук събрани, но може да благодарим на Бога за тях, че там има вярващи и да се молим да отстояват в истината. Защото апостолът казва, тая вяра е обща. Тя е еднаква, както и тук им съобщава, че желая, има голям желание да дойде при тях и се моли те да растат, да благословяват в своя живот и той да отиде при тях, да общува заедно с тях, да предам, казва, някоя дарба за служение, но от друга страна да се взаимно утешаваме и назидаваме, защото нашата вяра е обща. Каквато имат апостолите, каквато са имали римните тогава, същата вяра и сега. Апостол Петър казва, че имаме същата вяра, както тези апостоли са имали. Симон Петър, тогава апостол Исус Христов, на вас, които чрез правдата на нашия Бог и Спасител Исус Христос сте получили еднаква с нас скъпоценна вяра. Така че каквато е вярата на апостол Петър, каквато е вярата на апостол Павел, такава и нашата вяра. Няма разлика. Тя е обща вяра. Защото тая вяра е в Господ Исус Христос. Апостол Юда каза, предадена веднъж за винаги на светиите. Значи не можем да прилагаме нещо към вярата, нито да отнемаме нещо от нея. Тя е предадена и така, каквато е предадена, такава, защото тази вяра действа в сърцата на човеците. Но апостолът каза, утехата да се утешим заедно, утехата на вярата. Именно тази утеха от общуването, което се получава на вярващите, че където да се намират, те са люди, които вярват в Господ Исус Христос, независимо от това каква е обстановката, в която се намират. И ние сме от същите вярващи люди и заедно се назидаваме и какво ли се насърчаваме заедно, защото тази вяра е именно в нашите сърца, чрез действието на Божия Святи Дух. И това е, което поддържа това общение за всички. Защото Господ искат да ни държи заедно в едно. И това общение подпомага да не се обесърчаваме. Защото утехата на писанията, апостол Павел се говори това в края на посланието, че утехата на писанията не само утехата на вярата, но Бог оставя това слово, което да ни утешава. И си спомнете, какво беше отчаянието на пророк Илия, който беше подгонен, казва Господи, само аз останах. А какво му каза Бог? 7000 души има в Израел, в тази обстановка, която е там е завел и която гони вярващите, да вика, имам 7000 души. Така че вярващите може да се разпръснат и навсякъде, но Господ ги знае и именно писал е това в писанията и да се утешаваме. Така че като останем в някаква обстановка и свято, и само аз съм тук, няма никой друг, да знаем, че Господ има. Ако вземем всъщността и малко разширим тълкуването на думата 7, което значи пълнота, значи можем да кажем, че Господ си винаги има необходимото число вярващи, с които си върши работата в този свят. Така че ние сме в този свят, от това число ние сме там. Тези вярващи, колкото са пръснали тук, те са достатъчно Господ да си върши работа. Имам си 7 люди. Имам достатъчно люди, чрез които могат да си върши работа. Така че не си сам ти.
Това е утехата. И това е, казва апостол, взаимно да се утешим. Чрез общата вяра, която е ваша и моя. А желая какво? Да дойда при вас. Да имам някой плод между вас, както между другите народи, но до сега съм бил възпиран. Той е обзет от това съзнание, защото Бог му каза, изпращвате между езиците, между другите народи, и апостол винаги помни това, че той има дълг към народите да благовества Божието Слово на всички народи. И понеже не отивал в Ерусалим, от Ерусалим да отиде в Рим, той пише това послание на път за Ерусалим от Коринт, желая и има желание да дойде. Много пъти казвам, но съм възпиран, но сега вече с Божия помощ ще надява да дойде. Защо? Да благовества. Благовестието е за всички народи. А то е какво? Божия сила. Благовестието е Божия сила. Това слово, което ни говориме, апостолът казва, че това слово е сила, това благовестие. То е дадено от Господ Исус Христос и казва, защото Словото на кръста е безумие за тие, които погиват, а за нас, които се спасяваме, то е Божия сила. Именно тая Божия сила придружава Словото на благовестието. Защото казва, чрез това Слово, чрез това благовестие, ние се спасяваме. Бог действа чрез Него за нашето спасение. Силата не е в думите, а силата е в духът, който придружава тези думи. И понеже Той е Божие Слово, не е наше изобретение, благовестието не е човешка измислица. Христос формулира благовестието, когато се разговаря с Никодим. Трета глава на Евангелието от Йоан. Той казва, че както беше издигнат в древността тази змия между загиващите от отровата на змиите в пустинята, от Моисей, и всеки, който погледне си със вяра, че ще бъде спасен, се оживяваше. Така казва Божият Син, трябва да бъде издигнат на кръста, да всеки, който повярва в Него, да бъде спасен и продължава. Защото Бог не изпратил Сина на света, за да съди света, но да спаси света. Защото Бог действа чрез Твоята любов. Бог толкова възлюби света и дава Своя Син, за да спаси света, и Христос идва като Спасител на света и предупреждава, че всеки един, който погледне на Него с вяра, ще бъде спасен, но всеки, който го отхвърли, ще погине. И именно Словото на това благовестие се придружава с авторитета и силата на Святия Дух. То действа. И затова апостол казва, това е сила. Сила, защото Господ го дава и Той го придружава с силата Духът си, за да върши волята Му. И затова може да си спомнете, 55 глава книгата на Прокисея, там казва, Словото ми няма да се върне празно. Ще извърши волята и ще благоспре за това, което го изпращам. Значи това Божие Слово е поверено в нас, това е благовестието. И ние благовестваме, а Господ придружава Словото си, благовестието със силата си, щаба няма да се върне празно, ще извърши волята ми.
Защото това е силата, която действа. Това слово, с което Бог е създал всичко, то върши и делото на спасяването на човечеството. Казва, чрез Словото на Господа станаха небесата. Словото на Господа, то действа. Той каза и затвърди се. Псалом 33, 6 и 9. Чрез Словото на Господа станаха небесата. Защото Той каза и стана. Той заповяда, затвърди се. Именно това Слово ни го дава Господ Исус Христос и казва, трябва да се благовеста, да се говори на всичките народи. И именно Бог е взимал това решение и чрез него действа. И казва, за едни е безумие, но за тези, които се спасяват, то е силата, чрез която Бог върши своето дело. Това е Божие изпълняване на Божията воля. И в книгата на Прописа на много места се говори за тази Божия воля. Той е авторитет и тази воля, която е суверенна в този свят. И там в 14 глава, 27 стих пророки се казва, защото Господ на силите взе решение и кой ще го усвети. И ръката му е простяна и кой ще върне. Той взе решение. Решението на Бога е чрез благовесието да се спаси чрез. И това е. И ни спасява. Не зависи от човеците, нито от тената съпротива, но от това, което Бог е определил и Той действа. Защото Той е суверенен Господар и това Негово благовестие е Негово благовестие. Той е благовестието, Господ Исус Христос е мисионерът. Бог е именно този, който праща мисионерите. Той изпрати Исуса като мисионер между нас да извърши това спасение. От своя страна Христос изпраща своите ученици да благовества това слово и то действа в този свят. И затова апостол казва, то е сила, защото е Божие слово и то е сила. И именно е решението, което Господ е взел за спасаването на човеците. Защото Той е суверенен Господ, Той е създал всичко и Той действа и никой не може да му пречи. Не може да се слава на едно място, апостол Павел казва, но Словото не се връзва. Не се връзва. Колкото и опит има да забрана, нищо не може да се направи. Словото не се връзва. Защо? Защото той е резултат от действието на всемогъщия Бог. И той заявява пак. Преди да е имало време, аз съм. И няма кой да избавя от ръката ми. Аз действам и кой ще ми попречи. Никой не може да попречи. И неговото действие е именно това спасение чрез Господ Исус, който с това благовестие трябва да се проповедва навсякъде. И апостол казва, то е сила Божия, то действа в този свят. И аз казвам, съм готов, вие сте в Рим, и там ще благовестиме Словото, защото то е сила. Не, не се сребил, то не е наше. Ние предаваме онова, което Бог ни е заповедал да го кажем. И не го казваме, а Той си има грижата да го съхранява, да го пази и да действа чрез него в сърцата на людите. Първо му казва на юдеина, а после на грека. Първо на юдеина, първо на юдеина, първо на езичниците, после на езичниците. И това е заповедта, която Христос даде първо на юдеина, че трябва да се проповядва в неговото име покаяние и прощение на греховете между всички народи, като се започне от Ерусалим. Това е заповедта на Христос, което той дава на своите ученици след възкресението. Започна да се проповядва. Именно това е благовестието. Че Господ, какво? Не държи време за време, не държи бележка за времената на незнанието. Но заповядва се. Човеците да се покаят. И това казва, започвате първо от Ерусалим. И за да може да се разпространява на себе.
покаяние и прощение на греховете. Понеже е Божия сила за спасение на всеки, който вярва. Чрез него се открива правдата, която е от Бога. Коя е тая правда? Правдата от Бога. Какво? Бог обещава и го изпълнява. Значи в него няма лъжа. И затова каза, трябва да признаем, че Бог е истинен. А човеците са лъжи, но Бог е истинен. Той извършва своята правда. И именно правдата от Бога. И той, това е основната идея в цялото послание на апостолата. Правдата, която Бог дава и оправдава всеки един от нас, чрез вяра. Това е основната нещо на цялото послание. Оправданието е и чрез вяра Господ Исус Христос, понеже това е, което Бог върши, а Той е праведен и изпълнява онова, което е казал. Именно в трета глава не ще стигнем там, но тук да подчертаем тая правда, която Той казва. А сега и независимо от закона се яви правдата от Бога, за което свидетелствуват законът и просто. Сиреч, правдата от Бога чрез вяра в Исус Христос. За всички и на всички, които вярват, защото няма разлика. Понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога, а с Неговата благост се оправдават. Даром, чрез изкуплението, което е в Христос Исус, когато Бог постави за умилостивие чрез кръвта му, посредством вяра. Това стори, за да покаже правдата си в опрощаване на греховете, извършени по-напред, когато Бог дълго търпеше. За да покаже, казвам, правдата си в настоящо време, та да се познае, че Той е правден и че оправдава този, който вярва. Това е правда. Бог е праведен, върши всичко това, което е казал в Словото си, независимо от отношението, което имат човеците, независимо от това, той е праведен, защото всички държи отговорен, независимо дали са евреи, дали не са евреи, езичници, те са съгрешили, те са отговорни пред него, но той е извършил спасението чрез Исус Христос и предлага на човеците еднакво на всички това спасение, това е право, няма предпочитание. Всички човеци са съгрешили, но всички човеци Бог предлага спасение чрез вяра в Исус Христос. И го върши това, независимо от отношението, което човеци, всеки един, който повярва, се оправдава дар от Бог. Той е праведен. И затова казва, защото в Него се открива правата, в Христос се открива правата, че човекът, който е грешник, Бог го прави праведен, защото приема Неговия Син за свой Спасител. А Бог обещал, че ще извърши това нещо и че всеки един, който го приеме, ще бъде спасен и той ще извърши това. Това е право. Бог обещал и си го изпълнява, независимо от нашето отношение. Но казва, чрез това дело ние виждаме, че Бог е праведен и че върши правда и оправдава всеки, който вярва. Защото в него се открива правдата, която е от Бога. Чрез вяра към вяра, както е писано, праведният чрез вяра ще живее. Правдата чрез вяра в Христос Исус. И това е, което и желая самият апостол има за себе си. Когато разкрива това спасение в посланието към Филипяните и той говори за това оправдание, казва и да се намеря в Него, т.е. в Христос Исус, без да имам своя правда. Но она е, която и не е онази, която е от закона, да казвам, аз съм изпълнявал закон, значи трябва да съм праведен.
но оная, която е чрез вяра в Христос Исус, т.е. правдата, която е от Бога, въз основа на вяра. Това е, което ни предлага Божието Слово. Това е благовестието, че независимо от нашето греховно състояние, ако ние приемем онова, което Бог върши и е извършил чрез Неговия възлюбен Син, ние приемем Неговата истина, ние приемем правдата на Бога чрез вяра и Той ни оправдава. И с тази вяра продължаваме да живеем праведни, чрез вяра ще живеем вече. Ние получаваме този вечен живот заради Исус Христос. И ни го имаме. И какво става апостол тук? От вяра, чрез вяра към вяра. Значи от малкото вяра, която имаме и ние приемем Христос, почваме да израстваме все повече и повече в вяра. Придобиваме много опитности. И нашата вяра се затвърдява все повече и повече. И това казва, от вяра към вяра. Ако не сме приели чрез вяра Исус Христос, не можем да растем във вярата. И това е резултат от това благовестие. И казва апостол, то е силата. Чрез тази сила Бог действа в този свят. Бог да ни благослови. Ние сме в тази благовестие, но от друга страна трябва да го изявяваме на другите човеци. Защото апостол казва, аз не се страхувам от благовестието, значи ние не трябва да се страхуваме, че сме вярващи и че говорим онова, което Бог излъчи чрез Исус Христос, защото то не е наше. То е Божие благовестие, донесено чрез Исус Христос и ни казва да го казваме на другите. Значи нашата отговорност не е как ще приемат благовестието или каква е същността на благовестието, но нашата отговорност е да го предадем, да го кажем. А то ще бъде използвано, защото Бог продължава Словото с Духът си. И за това, което искаме да кажем на някое нещо, да се молим Господ да отвори сърцето и да си действа чрез Словото. А по ние да бъдем инструмент, да само което ще предаде тази истина на тази душа, защото тя се нуждава в спасение. Бог да ни благослови. Да бъдем добри благовестители. Да не се срамува. Да знаем, че това е силата, която Бог използва. Може за човеците да е глупост, казва апостолът, обяснява на коринтяните, за тези, които не се спасяват, някои се смеят, ако си спомняте, те в, като беше в Атина, ти казват какво иска да каже, той е празнословец, нали, че го учи празнословец. Но ние не можем да очакваме, че начето благовестие ще бъде нещо по-добро прието от много човеци. Но който повярва, ще се спаси. Така, някои проблеми, нужди, да представим пред Бога. Ми аз искам да представя едно, тук един дрейка, в моето село бях си там, на една християнка. Тя има святия дух, нали? Нашето село, като бях от моя дом, се събирахме и тя тогава прие Бога и така кръста на едъра. И така много вярва. Аз и се чуда, много силна вяра има, въпреки че там не ходи на църква, но много вярва и като отида само това говори, по-Бог е направил с нея, така, така, така. И една, носа една дрека, която дъщеря, внучката й няма детенце, вярва към Бога, нали, внучницата й вярва, няма детенце, пък другата й внучка пък не е оженила на 30 години и тя като баба, те са съгласни, нали, че да се молим. Те са съгласни за дреките. Носа и носа една дрека на моя братовчетка. Тя ми е първа братовчетка. Преди един месец си говорих, нали, тя се покая. Колко се е покаяла, не знам. Господи, значи... Но четеше Библията. Да. Молеше се, обаче сега е паднала и се изтрушила кръка тук в ябълката. Много сериозно и... Щупила го е тук, тук някъде. И така лежи, сина и той има един син жив, той обслужва със всичко на место. И да се помоли Бог да я утвърди във вярата, да й даде искрено покаяние, защото аз създам вътре как се е покаяла. Най-вече да й даде искрено покаяние, да спаси душата й. И да, ако е Божата воля да я изцени, тя е 73 години, но за Бог няма невъзможно. Да, обещах да ги носа.
да се помолим после това. И да кажа и за моя мъж, и за знаме на кръка едно петно. Аз благодаря на Бога мина операцията, нали? И махнахме простатата жлеза. Сега го говорим, лекар му е казал, че не знам дали от това, не знам при теб дали е било така. Каза, че е нормално да го боли след операцията. Тя е такава не с нож. Не с нож операция. Да, искрено. Е, някого малко време минава и след това нищо не се усеща. Е, това е вече 7 дена, но почва да го боли. Не знам дали от това. Това е на всяка ден, но всяко е различно. Различно е, да. И там се читаха, вика, те бе, викам, нищо не ходи. Нищо не става, аз те като вярва, вика за това. Сега, виж какво имам. Значи, Бог е Бог суверенен. Значи, абсолютно всичко Той контролира. Той е абсолютно всичко. Каквото и добро и зло, Той го контролира. Той допуска, върши си своята работа, така че Той ни подготвя за вечността. Това е, което върши тук, със всеки един мъж, Той ни подготвя за вечността. И ние трябва да приемем всичко с благодарение. Господ дава онова, което е най-доброто, защото Той не го дава за тога. Той го дава за вечността. Там ни подготвя. Така е. Това е. Така че, каквото ще даде, аз това бе. Това е. Аз бих ми стърчиш. Каквото и да даде, добро дошло. Въпросът е сега, как може в това положение, в което се намираме, да прославяме Бога? А не кайде ли какво стана, всеки какво да правим. Всяко едно изпитание и всеки един случай, което дойде в нашия живот, то е, трябва да го приеме. Как може сега да прославяме Бога в това положение, в което се намираме? Как да го използваме това нещо за Божия слава? А не да се чукаме, ама защо стана така, па защо дойде така, па защо дойде така. Няма смисъл. Това е именно, което Сатана иска да отклонява нашата мисъл от Бога, ние да можем по някакъв начин да се стараем да го тълкуваме, па защо дошло. Въпросът е като дойде как дадено обстоятелство, нашият въпрос е как сега трябва да използваме този случай за прослава на Бога. Това е, което трябва да ни бъде основната мисъл, с която да се мисля. Каквото и да дойде, където и да се мери, как може да използваме това нещо за прослава на Бога. Когато ме затворих и почна следствието, и аз какво е? Викам, благовесител е на всяко място, благовесител. Край. Ами горе, че сигурно пък следователът усети това. Ти вика да не вземеш да проповядваш му те. Аз му казах, няма да проповядам, бе, аз ще отговарям на въпроси, които те ми дават. Така че, където се намираме, каквото обстоятелства, каквото изпитание, как може този момент, в който ние се намираме в това състояние, да прославим Бога. И така нещата ще бъдат много по-добре. Друго нещо? Да се помним да кажа за него, нали? А тук му е съзнал на кръка едно голямо червено, червенина, едно петно, така толкова, и вътре брои, вътре в средата, навътре, кой е това година лекар, и тя, кой е гледал, не е могла да открие какво е. Те пък едни доктори... Не, не е може да кажа какво е червено петно и вътре с гной. Не ми ще го изчистите, правя. Ами дай му за лекарство, си стои вече. Ама не ме лекарство, просто ще го разчопнеш да го изтавя. Ти не във военна болница. Просто ще се отворя да се изчиства. Е, нещо дадоха в Голям Бучко, били много добър кожен лекар. Ако знаеш, че едно, му донесла телефон, аз му бях записал, който е в медицинска академия. Не, в военната болница работи. Такива работи трябва да се изчиства. Е много добър кожен лекар. Ако искаш, утре ще го донеса телефона, да се оплати. Тя не е открила какво лекарката, не знам, това е написала антибиотик. Предаване на друго да се плаши. Много хора се убедиха да го питат разни такива кожни. Няма какво да се плаши. Тия работи трябва да се изчистват. Ама това е какво? Да. Такова е този добър лекар. Тук в военната болница работа. Не се знае дали убих, не се убил. Аз искам да се молим за моята приятелка, която е едва му ходя, аз не живе 5 години. Фиданка. Фиданка, да. Едва му ходи, обаче не иска да излиза и над, защото ще ли да се смеят хората, понеже тя преди говореше много на всички. И сега мисля, че всички
жените като нея, да се молим и Бог да й дава разум да излиза, защото няма никога да проходи. Така. Да. Не иска да ходи, нито иска да ходи нощен лекар, вече и от очите не е добре. И да преди гледаше телевизия, сега и телевизия не гледа. И викаме и аз и другата, която я гледа, да отиде на лекар. Не ще, дано Господи, да се помолим Господи да й даде мъдрост. Може ли? Ти отдавна се моли за нея. Мола се обаче, големи нас, не знам, дявол е в нея. Тя вярва ли Бога? Ама това така, че тя е, с устата вярва, обаче постъпките са далеч от Бога. Това си говорим и със сами. Да спаси душата и Бога. Да, да спаси и душата и Бога, да я доведе до истинско покаяние, не само с устата. Еми, и да й даде мъдрост, да отиде да се види такова. Ще се молим Господ да я доведе до покаяние и да познава истината. Да. Точно, дото... Докато колкото и да искаме да им налеем в умот, няма да стане. Не, бе, тя е една. Кръстена ли? А? Кръстена ли е тази твоя приятел? Ами, мисля, че е кръстена. Не става правда мисля. Защото брат и майка и бяха вярвати Бог да ги прости. Да. Бате Пети беше много добър, много така и дивчин. Но тя е така финатна. За нейните очи, за брат Количев, за тя има късогледство и се задълбочава диоптера, ако може така да се оправят очичките, да се помолим. Задълбочава се диоптера. Ами го. Късогледство. Амен. Отче святи и праведни, благодарим ти. Добре. Ще можем да се обръщаме към теб. Има свободен достъп до твой благодатен престол. А ти казваш Слово си престол на многообразната твоя благодат. Защото имаш отговор за всички наши въпроси. Ти разрешава всички наши проблеми. Но идваме в името на твоя възлюбен син. И ти се молим най-напред, Отче благи, да очисти сърцата ни от всяка неправда и чиста. Защото ние вярваме, че твой възлюбен син проряката си на Голгофския кръст за нашите грехове престъпени. И ти се молим в Негото име да изчисти сърцата ни, да обновиш душите ни и да ни ръководиш с духа си, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Амин. И съжаляваме за неща, които сме вършили в нашия живот, а ти ни одобряваш. Ние се отръщим от тях. И ти се молим за напред да ни съхраняваш, да ни даваш мъдрост, да ни пазиш със свят си дух, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Но да следваме Господ Исус Христос и нашия живот да бъде едно живо свидетелство за Твоето чудно спасение, което Ти си ни подарил чрез вяра в Твоя възлюбен Син. И сега ти се молим, Отче благи, за нуждите на светиите. Ти ни съветваш Твоето Слово да се молим или за друг, да се застъпваме. И ти се молим за тази сестра, която беше представена в нейното положение, ти го познаваш по-добре. Но не знаем, че всичко това, което е в нашия живот, е допуснато от Тебе, защото Ти ни обичаш. Ти ни съхраняваш и ни водиш и ни подготвяш за вечността. И много неща в нашия живот има, които трябва да бъдат очистени. И ти действаш чрез тези обстоятелства, за да очистиш сърцата ни, да ни подготвиш за вечността. И затова ние ти благодарим, Отче благо, и ти се молим да ни даваш мъдрост, да посрещаме всички обстоятелства, които ти допускаш в нашия живот, с благодарност и да ни даваш мъдрост и силата духа да може да ги използваме, да бъдат именно за нашето усъвършенстване. Моля ти се да действаш с силата си, дай твоята мъдрост, дай едно искрено покаяние и с твоята благодат действай в тялото и да бъде изцелена според твоята благост, според твоята милост, според твоята воля. Защото ние знаем, че твоята воля е най-добрата и ти върши това, което е най-доброто за всеки един от нас. Отче благи, молим ти си за тази жена, която да е представена, не е близка, позната. Молим ти си да й дадеш едно искрено покаяние. И да действаш в ума ти, да ръководиш ума ти със свят си дух, за да може да разбере истината, да разбере онова, което ти искаш от нея и да разбере онова, което ти искаш да правиш в нейното сърце, за да
бъде такова, каквото ти го желаеш. А това може да стане само когато ти подейши в сърцето на човек, с силата на Святи Дух и Твоето Слово. Ние оставяме пред Тебе, Отче благи, и ти се молим да действаш според Твоята благост и според Твоята милост. Молим да се за всички тези люди, които са искали да ги помним в нашите молитви. Ние сме обещавали, а често пъти и сме забравили, но сега искаме, Отче благи, всички тези, които са искали да ги помним в нашите молитви, ние ги оставяме пред Твоя благодатен престол и ти се молим да действаш със силата от Духа си, да благословиш темите души, техните домове, да благословиш техният живот и да ги посетиш със силата Духа си, да отвориш умовете им за Твоята благодат и да действаш сърцата им и според Твоята милост да ги водиш в пътя на правдата и истината. Молим ти се да благословиш домовете, които сме представили, нашите домове, Отче благи. Ние се стъпваме и за другите домове, но ние желаем всеки един дом да бъде Твоя църква, която да се хвали името на Господ Исус Христос. И за това ти се молим да благословиш нашите домове според Твоята благост и според Твоята милост. Молим ти се за тези от нашите домове, които са далеч от Тебе, ние сме близки на нашите сърца, Отче Святи. Наши синове, дъщери, майки, дъщери, брати, сестри, съпрузи, съпруги, наши близки, роднини и далечни, не желаем да бъдат в Твоя дом. А това е Твоята воля. Ти не ще смъртта на нито един грешник, защото Ти изпрати Своя възлюбен Син да умре за греховете на целия свят, на всеки един човек. И Ти желаеш спасението на всеки един човек. Но този човек трябва да повярва в Господ Исус Христос. А то може само чрез действието на Святия Дух в сърцата на човеците. И затова ние ти се борим. Действи с Духа Ти в сърцата на нашите близки и далечни. Отвори им умът да разбират истината. Чрез обстоятелства, чрез сън, нощно видение, чрез другите човечи, чрез Твоето Слово. Разберат истината, че пътят на грехът води в погибел. Но че пътят чрез вяра в Господ Исус Христос води в вечен живот. И ни ти благодарим, че ти действаш в нашите домове, чрез обстоятелства, чрез Твоите благодат, чрез Твоята намеса. Всичко това, което се случва в нашите домове, е резултат на Твоето действие, защото ние знаем, че Ти искаш да спасиш домовете ни. И затова ние ги оставяме пред Твоя благодатен престол. Молим Ти се да действаш според както Ти намериш добре, за да се прослави Господ Исус Христос и да спасиш домовете ни за цялата вечност. Благодарим Ти за всичко. Молим Ти се да благословиш страната. Татко благи, ние знаем, че тегне грехът в този свят. Тази кръв, която е пролята в нашата страна, тези неща, които стават резултат на грехът, това гонение на Твоите свети, събаряне на Твоите домове, преследване на Твоите вярващи, всичко това е грехът на страната ни. Но и Господ Исус Христос понесе грехът на целия свят. И затова ни ти се молим да излезеш този дух на покаяние. Амин. Да осъзнаем състоянието си като народ и да се обърнем към Тебе. Да наистина да настъпват освежителни времена от Господа за страна. Говори на сърцата им. И обвини ги в грях. Обвини ги за всички престъпления, които са вършили. Просвети умовете им. Ни желаем тяхното спасение, че благи. Ни желаем тяхното благословение. Защото ни знаем и от президентът до последният човек в нашата страна е под ударите на грехът. И затова ни ти се молим да действаш със силата на Духа си. Защото ние нищо не можем да направим. Но ти си всемогъщия Бог. Ти всичко можеш. И ти си ни казвал в своето слово да се молим за високопоставени, за царе и за управници, защото ти желаеш да се спасят всички човеци. И ние ти се молим така да действаш, че да може твоето слово да достигне душите на всеки един човек в нашата страна. И той да вземе решението, за да носи от твоята отговорност за своето поведение. И затова молим ти се, чрез силата в Духа си, за спасението на нашия страната. Ние се застъпваме за Него, Отче благи. Ние сме част от Твоята тръпа, Господи Исусе.
но и сме части от този народ и не желаем негото спасение, а това е твоята воля. Ти не ще смъртта на нито един грешник, но желаеш да бъде спасен, за да повярва в Господ Исус Христос. Отче благи, дей се с духът си в сърцата на лидите си, защото само ти си този, който може да извършиш това. Но ние се застъпваме и желаем от все сърце спасението им. И затова ти се молим да излезе твоята благодат, за да се прослави Господ Исус Христос. Моля ти се да благословиш младежите, да ги съхраняваш, отче благи. Особено ти се молим да се постане на много изпитания, много съблазни. Молим ти се да ги съхраняваш. Действи с твоята благодат, да растат познаването на Господ Исус Христос, да израстват във вярата, да не се отклоняват налево, надясно. Пази ги от съблазните в този свят, хитростите, измамите на страна, от зли човеци. Оставяме ги в твоите прободни ръце, Господи Исусе. Съхранява ги, води ги, умъдрява ги, да растат благодат, истина. Моля ти се за малките деца, отче благи, твоята благодат да бъде с тях. Не желаем да бъдат възпитани в пътя Господин. Много родители се съпротивляват, много люди действат против твоята воля. Той е дух на Антихрист, е обладал страната ни и той се съпротивлява на всяко нещо, което идва от Господ Исус Христос, от Твоето Слово. Но не желаем да тържествува Твоята правда в нашата страна. И затова ни се молим Ти да разрешиш този проблем, за да се прослави Господ Исус Христос. Молим да се да благословиш подобни събиране в нашия град, в нашата страна и по света. Там, където се проповядва Твоето Слово, което се говори за спасението чрез вяра в Господа Исус Христос, което се прославя в Светата Троица, Бог, Тец и Святи Дух, Твоята благодат и Твоето ръководство да бъде с тях. Отче благи, молим да си да благословиш тази дъщеря на сестрата. Тя се застъпва за нея и ние се застъпваме. Ни желаем нейното благословение и ти се молим, че Святи си Дух да действа с това. Да укрепиш духът и да укрепиш душата и да укрепиш тялото и да укрепиш нейния ум и да действа чрез твоята благодат. Тя да бъде наистина благословена и да служи за благословение. Да премаше всичко това, което се е съпротива в нейния живот, да премаше всичко това, което е пречка в нейния живот и ти да я ръководиш, за да расте в благодат и да се усъвършенства, да бъде наистина благословена от тебе и да бъде за благословение както в дома, така и в да ти благодарим ти за всичко. Оставяме всичко в твоята мощна децица, отче благи. Молим заради Господ Исус Христос, който е научил, когато ми събрани заедно, като твои синове и дъщери, да се обръщаме към теб и да ти казваме, отче наш, който си на небесата, да се святи името твое, да дойде царството твое, да бъде волята твое, както на небето, така и на земята. Хлябът нас насъщни, дай ни го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден несътворен, един от същия с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашето човече и заради нашето спасение слезе от небесата и се въздвори от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и се раздаде на нас припомогния Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и праща дойде за слава, да съди живи и мъртви, и некото възмещение на края, и възмещение на Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и когато се покланяме,
и прославяме на работу Бога и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете и чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Амин. Тази година издаването на календара в Православната църква са замесили в Вселенска с Съборна църква. От символа на вярата. Дървам в една Съборна апостолска, като не Вселенска. Съборна? А не, как го викаме? Вселенска? А това трябва събор? Не е събор. Вселенска? Вселенска. Вселенска. Съборна, че се решават проблемите в църквата чрез събор, но църквата е вселенска, не е само. Всяка една местна църква е съборна църква. Нали се казва Вселенски патриарх, се казва съборна патриарх. Разбира се, Вселенски. Нали Вселенски патриарх се казва, а не съборен патриарх. И се върнем, а цялата църква не е само... В Цариград патриарх е Вселенски, не е съборен. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. Познанието да бъде с дрехите и, никакво, и да бъдат съвръщени страни, когато се положат на телата. Никакво враже си да дъстрим, Господ да е възвисти славаната си. Амин.